Какво караш, мамо? Колото. Кое? Защото няма гумите. Няма ги гумите. И докъде ще стигнат? Защото ги няма гумите. А докъде ще стигнете с това колело, стати? Там. Докъде там? На дядо Колета. До дядо Коледа чак. Леле! Има да кара татко ти мускулна треска ще получи. Какво караш? За бомбони отивате. Чао, със здраве. Тати, отиваме на Отиваме, да, брум-брум. Айде, лека. Мамо, отиваме на Мони. Отивайте за бомбони, добре. Янка. Кой ще ямка бомбони? Илко, тати, мама. И мама даже. Леле, колко си ще е дар? Ти си няма на Мони. Аз съм няма на Мони, а ти какъв си? Ил, мето. Ти си Мечо Пух. А ти си Смешко. Не, Мики Маус. Ти си Смешкото на мама. Не, Мики Маус. Айде кажи чао на камерата. Там на Дай целувка. Хайде. Лека.